Засилен трафик по пътищата в цялата страна. Поводът – струпването на 4 почивни дни. От Пътна полиция прогнозират, че между 400 и 500 автомобила в минута ще напускат столицата. Нашият репортер Методи Владимиров следи пътната обстановка. Включваме го пряко от един от изходите на София. Методи, здравей! Кажи ни къде се намираш и има ли задръстване при теб? Здравейте! Определено в момента не завиждам на нито един от шофьорите, които виждате зад мен, защото пикът на пътуването ще бъде след около час, но виждате вече колко е засилен трафикът. С оператора Венелин Бакалов се намираме на столичното околовръстно шосе, разклона за Драгалевци, а равносметката към момента определено засилен трафик. Общо над 160 000 души се очаква да напуснат големите градове. Традиционно, знаете, голяма част от тях избират автомобилите за начин на придвижване, но все пак не са малко и тези, които избраха автобуса и влака. Атмосферата на столичните ЖП и автогари обобщава колегата Анелия Митева. По традиция, струпването на повече от 2 почивни дни означава засилен трафик и много хора тръгнали на път. За целта, голяма част от тях избират автобус или влак. Едни предпочитат сигурността и купуват билети по-рано. Други рискуват в последния момент. Отивам при близките да им дам мартинички. Срещнете баба Марта там. Точно така. И тя да ме посрещне също. Вторник купих билета и ме предупредиха, че може би днес ще има доста хора, пътуващи за празниците, предварително да си купи билет. Много лесно. Има много фирми. А колко по-рано купихте билет? Преди малко. Току-що успяхте? Да. И този път истерия нямаше, тъй като предвидливо и БДЖ и автобусните компании бяха осигурили допълнително места заради струпаните няколко почивни дни. Българските железници предвидиха за клиентите си 9000 места повече по най-натоварените дестинации. Кога си купихте билета за Лом? Сега. Не се притеснявахте, че може да няма билети, места? Предстоят 4 почивни дни, много хора пътуват. Имаме места, винаги ЖП-тото, българските държавни железници, винаги има места. По-добре да купя билета по-рано, да го кача на влак и да си отида, а не да го чакам до Да сте спокойни. Чакам. Да, може и така. Много лесно си намерих билет, много любезни бяха касиерките, всичко се върви много добре. Преди половин час. От своя страна, полицията и агенция Пътна инфраструктура също съдействат, за да осигурят по-спокойно пътуване. Днес, както и на 3 март, когато се очаква голямото завръщане в часовете между 16 и 20 часа, се забранява движението на товарни автомобили над 12 тона. Шофьорите могат да очакват и засилени проверки. Където има по-голямо задръстване, ще се намесят и колегите, за да отрегулират, за да изтеглят автомобилите. Другото, което е предприето от наша страна, през денят ще бъдат засилени проверките за превишена скорост от страна на водачите на МПС, а вечерта проверките ще бъдат насочени към водачите, които управляват в нетрезно състояние. Най-засилен трафик се очаква да има тази вечер и утре сутрин. Според статистиката за 4-те почивни дни българите ще похарчим около 35 милиона лева. Оказва се обаче, че 1/2 от тези пари ще отидат в Турция и Гърция. Точно за това и този път най-натоварените шосета бяха международния път Е79, както и изходите точно за тези две съседни на нас държави, обобщава Снежана Любенова. Голямото пътуване започна. Най-интензивно се оказа движението след 14 часа в посока Благоевград-Симитли. Колони от автомобили се образуваха на разклона за Банско, където се провежда световната ски купа за жени. Пътува се натоварено, в смисъл има много хора, които не се съобразяват с другите и трафика е ужасен просто. Всички са тръгнали към световното на Банско или посока Гърция надолу, нали? Ужасно просто. Да внимават, да карат внимателно и да не пият. За тези, които ще почиват в южната ни съседка Гърция, най-опасен остава участъкът в Кресненското дефиле. Там заради свлачище има опасност от срутване на камъни. Засилено полицейско присъствие се очаква през почивните дни, като основно ще се следи за скоростта на автомобилите. Главно да спазват правилата за движение, да се съобразяват с въведените ограничения, в зависимост от конкретните метеорологични условия и пътна обстановка да избират скоростта на движение, за да се движат безопасно и да не възникват инциденти.
От утре се очаква трафикът по международния път за Гърция да става още по-интензивен. Методи, отново към теб и още нещо, което водачите трябва да знаят. Депутатите решиха, че мобилните камери отново започват да снимат нарушителите. Кажи ни от кога да очакваме това да се случи. Точно така, камерите се връщат на пътя, само че добрата новина е, че шофьорите ще имат глътка въздух в продължение на 3 месеца. Тогава чак камерите ще започнат да действат отново и да получаваме актове за превишена скорост, обобщават колегите от парламента. 148 мобилни камери отново се завръщат на пътя, за да дебнат нарушителите за превишена скорост, платена гражданска отговорност, предпазен колан. Решението на депутатите идва година след като Върховният административен съд ги обяви за незаконни, тъй като нямало изрично предупреждение, че шофьорите ще бъдат снимани. Изминалата година, може би знаете, че има увеличение след няколко години спад на загиналите по пътищата, благодарение на това, че имаше превентивни мерки, които се налагаха от използването на тези мобилни камери. Миналата година за първи път имаше увеличение. Водачите, които наистина шофират бързо, ги съветвам да намалят скоростта, защото екипите ще бъдат разположени на цялата територия на град София, за което ще бъдат налагани и съответните глоби. Контролен орган ще записва данните от мобилните камери, решиха още депутатите. Специални пътни знаци. Чрез медиите или чрез интернет страницата на МВР ще се информират водачите къде са разположени устройствата. Глобите не са малки, което ще рефлектира и върху бюджета на водачите, така че се надяваме наистина да подпомогнем и да намалиме нарушенията. Полицаите могат да пишат фиш на нарушителите, а GPS-система ще посочи точното място на проверката. Прегрешилите на пътя отново ще получават електронен фиш. Необходими са над 260 камери, за да се покрие цялата страна. Не зная каква е точно готовността на Министерството на вътрешните работи да инсталират камери, но предполагам, че може би над 50 ще бъдат в момента готови да бъдат използвани. Детските столчета и предпазните колани за деца под 1,50 м също стават задължителни. Най-засиленият трафик ще бъде тази вечер и утре рано сутринта, така че нека всеки отправил се на път просто да си предвиди времето. Благодаря ти за тази информация, Методи Владимиров, за камерите на пътя и за ситуацията в София, както и за невралгичните участъци в страната в навечерието на 4-те почивни дни.